Здравейте! От запад започнаха валежи, температурите още ще се понижат. През нощта и утре жълт код важи в северо-западната част на страната, в планинските райони там, за локални интензивни валежи и гръмотевици с временно усилване на вятъра. Тази нощ и в ранното утро все още е предимно в западната част на България ще има места с валежи. А сутринта около обяд и в ранния следобед места с дъжд вече ще има предимно в централните и в източните райони. Възможни са и гръмотевици, не са изключени и градушки. Северо-западна и централна България в планините на отделни места се очакват и значителни количества. А по най-високите части на Рила и на Пирин утре ще прехвърчи дори слаб сняг. През деня от запад облачността ще се разкъсва. Към края на деня над повечето райони дори ще бъде слънчево. Ще остане ветровито с предимно умерен вятър от северо-запад. Утре сутринта ще бъде студено. Температурите ще бъдат между 13 и 18 градуса. През деня прохладно, със стойности между 23 и 28 градуса. В София ще бъде хладно. Максималната температура утре в столицата се очаква да бъде 22 градуса. Студено ще бъде в сряда сутринта. Тогава в западните райони температурите ще паднат до около 10 градуса. От сряда през деня обаче ще започне затопляне. Очакват ни и дни с много слънчеви часове, почти без валежи и гръмотевици. Това е за сега. Хубава вечер от мен!